Цветни сюжети, рисувани през последните две години, посрещат публиката в едно от любимите места за художничката Тереза Зиковска, последният етаж на градската художествена галерия. В бурята на живота ми се пречупиха много ветрове, споделя Зиковска и допълва, че платното я води до тихия пристан на творчеството. Платното ми е пристан, е нещо, което е много така дълбоко заложено като мотив в моя път, тъй като всичко, което ми се случва и което преживявам, се опитвам да го насоча към изкуството ми и да го въплътя в платното и там да намеря моя пристан на убежище, спокойствие и някакво успокоение и в същото време вглъбяване, нали, наново в това да мисля в образ, да създавам и да участвам по този начин, който лично за мен е възможно най-добрия. В нея се откриват темите, образите и сюжетите, характерни за творчеството на Тереза Зиковска, предадени с утвърден експресивен пластичен жест. В изложбата присъстват творби в жанровете на пейзажа, фигуралната и абстрактната композиция. Безспорно Тереза се представя пред публиката като зрял професионален художник с висока артистична култура. В своето изкуство тя категорично се е отдалечила от академичното описателно третиране на натурата, от миметичното изобразяване на видимото и е освоила в изкуството си принципите на една автономна, чиста и чувствена живопис. Авторката споделя, че всички картини са нови. Повечето са от тази година. Целият цикъл е започнат по време на пандемията. Вълнувам се от това да покажа най-новите ми неща, които са много лични, биографични по някакъв начин. Абстрактното много често стига по някакъв начин до сърцето чрез цвета. Вълнувам се от срещата с публиката изключително много и от възприятието на нещата, които показвам в момента. Всичко е много специално. Единствената работа, която е от по-старо време в изложбата, е тази, която е зад мен. Тя се нарича Въжи играчи и много дълго време мислих върху тази композиция, какво точно искам да изобразя. В случая символиката е точно това, че всички, вървейки по своя път, сме като ни въже играчи на въже. Никога не знаем точно какво ще ни случи. Както винаги е много провокативна и много енергична. Това, което виждаме е да един огромен труд, който тя е вложила. Картините са много и носят много силна емоция. Това е характерно за нея. Нали? Виждате и в разположението на цветовете, композициите динамични. Нали, приятна изненада, както винаги при нея, нали, нещата се получават доста драматично. Аз познавам отдавна Тереза и съм безкрайно впечатлена от нейната смелост, от нейното разточителство и раздаване в работата ѝ. Тя рисува с невероятен замах. Изключително цветен човек, цвет на живопис. Живописта, казва Тереза Зиковска, е арена на движение, промяна, съзерцание, усъвършенстване, път към себе си и начин на общуване.